Добре, обяснихме ви всичко за екипировката, нека продължим с загрявката. Както винаги, във всеки спорт имаме нужда да загреем. Препоръчвам ви, когато обуете ролери, да сте най-добре на някакво диванчен или някакъв стол и когато слезете от стола, веднага да се поставите на коленките си. Това е една сигурна позиция и можете дори да ги тествате колко добре могат да ви опазят. В школа прогресия винаги започваме загрявката от главата до петите. Първо въртим главата във всички посоки, след това продължавам с раменете. Следващото упражнение, което обичам аз да правя, са лактите. И китките, ако желаете, следващото е кръстчето. Отново в едната посока и в другата. Също тези упражнения, които всички ги знаете почти от всички спортове, просто няма спорт, който да не започва с загрявка. Това е нужно, за да се предпазим от контузии. Това е причината за всяка загрявка, нали? Позната от всеки спорт. Сега, идваме към краката. В този случай, понеже още не може да стъпвате на ролери, загрявката ще стане и с първите ви крачки, които ще направите на ролерите. Препоръчвам ви от началото да потествате следното.